Копривщица, където е Мариана Трифонова. Здравей, Мариана! Здравей, Мария! Празничната атмосфера и тук в Копривщица се усеща още от вчера. Аз се намирам в Пълавеевите къщи, защото точно тук е подредена една много интересна изложба. Тя е свързана с отбелязването на 146 години от Априлското въстание. Става въпрос за националния проект «Аз съм българка. Продължението». Нейният автор, разбира се, един млад фотограф Радослав Първанов от Габрово. Как един габровец попадна в Копривщица? Добро утро и честит празник! Получих покана от дирекция на музеите община Копривщица да представя своята авторска изложба на по национален проект «Аз съм българка. Продължението». Много са интересни фотосите, които виждаме. Ти си съчетал красотата на българските момичета, облечени в старинни носи с знакови места. Да, това е една от целите на проекта, да покажем съчетанието на красивото младо момиче с местата с културно-историческо значение и местата, които са природни забележителности на България, за да може да разкажем по един различен начин историята на нашата страна и това, което имаме. А как си избираш моделите? Моделите не се избират лесно, търся определени качества в тях, да се гордеят с българското, да имат фолклорно занимание, да бъдат отдадени на това, че са българки и да се покажат с лицата си и да разкажат своето родно място. А идеите как ти хрумват? Освен местата, освен лицата? Всичко идва от това как познаваме нашата история. Аз предлагам да влезем, за да покажем и останалите фото си. От познаването на нашата история, от познаването на обичаите, на традициите, на празниците ни, всичко това става факт и събираме в сюжети, които разказват за какво е това България? Много красиви момичета, виждаме наистина. Тук има и един жив модел, Константина Дойчева. Здравейте, разкажете ни малко повече за себе си. Казвам се Константинка Дойчева, родом съм от град Копривщица. Виждаме ви на Дяволския мост край Ардино. Да. Сега ви виждаме и тук на сюжета от продължението на «Аз съм българка», но също така участвам и в първата част на проекта. Вие сте от Копривщица. А с какво се занимавате? Че съм медицински лаборант, но от малко съм закърмена с фолклора, с народните танци. Обичам Копривщица, гордея се, че съм от тук и много съм щастлива, че с него успяхме да заснемем един сюжет в родния дом на най-българския и лиричен поет Димчо Дебелянов. Предполагам, че днес и вие ще се включите във възстановката, която предстои? Да, ще се включа с гордост. Радвам се много, ние наистина я очакваме с нетърпение, защото всъщност историческата възстановка е кулминацията на честванията тук в Копривщица. Интересна с това, че в нея ще се включат над 200 души, повечето от които са местни хора от Копривщица. Мариана, благодаря ти за красотата, която сподели с нас. Ще бъдем в Копривщица и по-късно в предаването, така че ще се видим след малко.